Христос Воскрес, уважаеми зрители! Честит празник на всички православни християни! Аз съм Росен Петров, а вие сте с Операция История, преданието, в което всяка неделя, точно 16.30 часа, търсим истините за българската и световната история. Опитваме се да разберем какви сме били ние българите в миналото, за да знаем какви можем да бъдем днес и, разбира се, най-важното, какви можем да бъдем утре. На днешния празничен ден ще си позволя, реших да не говорим за войни и за инфлация, а за великите тайни и чудеса, за великите дни на същата тази наша земя България. Ще научите защо някои изследователи определят българската цивилизация за една от най-древните света, защо някои дори твърдят, че библейските земи били тук по нашите места, а не там, където всички знаем, и че дори река Стримон или Струма преди се казвала Палестин. Ще ви разкажем и историята на черната Богородица от Несебър, на Свищовската небесна покровителка, на Никополската скална църква. Въобще неща, които са буквално пред очите ни, буквално близо до нас, но ние, за жалост, знаем изключително малко за тях. А кой може да ви разкаже за толкова много интересни неща? Отговорът ми е лесен. Точно две личности, защото днес, тук в празничното ни студио, ще са двама събеседника, които са ми и са ви любими. Професор Христо Смолинов и изследователката на историята, журналистът и писател Ирена Григорова, която ще ви представи и най-новата си книга «Мистичните пътеки на България», втора част, посветена на лековитите и целебни места у нас. Не пропускайте интервюто с тях, защото народ и вяра без здрави корени не може да има нито успешен народ без корени, нито истинска вяра без корени. Не може да има мечти. Всичко това и още много факти в преданието «Операция История», преданието за нещата, които ни правят българи. Уважаеми зрители, затрупани от ежедневието, от бесовете на войните и цените, ние реално сме забравили какви са били предците ни. Без да изпадаме в някакъв излишен апотеоз, но древните българи действително са били, как да кажа, голяма работа. Ето, например, какво е казал известният британски професор Норман Дейвис, автор на знаменития исторически труд «Европа. История». Той казва следното. Българите са ядрото на европейската цивилизация. Той има една още по-цветна мисъл. Когато България имала държава, Европа е ходила права под масата. Британец го казва. Съветският пък академик и руски Дмитрий Лихачов, имам честа да съм го виждал наживо в класическата гимназия, един от малкото руснаци, оценяващи българския принос в световната цивилизация, казва удивителни неща за България. Ще цитирам неговите думи за нашата страна. Тази държава на духа, т.е. България, се простира от Балтийско море до Тихия океан и от Северния ледовит океан до Индийския, защото старобългарският език е станал културен език на всички православни славяни. Това е първият държавен литературен език в Европа, използван още преди да възникнат литературния немски, френски, италиански, английски и руски език. Българската нация е най-древната от съществуващите културни нации. Не само в Европа, а и в целия свят. Миналото погълна античността, древния Рим, Елада и прочее, но България остана като жива отломка от древната европейска култура. Мога да цитирам още много автори, но нарочно подбрах авторитетни учени, един британец и един руснак, защото когато науката е обективна, няма значение дали си славянин или англосаксонец. Въпросът, който най-често съм издавал след подобни цитати е: а какво ми пука? Не мога да си платя сметката за ток с история,
или да си купа хляб, или дори просто да живеем нормално. И във въпроса хем има и тъжни истини, и той действително е верен. Хем и това е въпрос, обричащ ни на един вечен недоимък. Защото смачканият народ няма как да просперира. Няма как. Сега при мен за великите и мрачни дни на българите, за техните достижения, ще говоря с професор Христо Смолянов, който преди 4 години, когато това предаване започна именно на Великден 2018, беше един от първите ми гости. Добре дошъл, господин Смолянов. Добре заварили на теб и на твоето предаване. Аз се гордея, че съм от самото начало част от този процес. Бих казал национално-освободителен процес в менталната сфера, в менталната битка на българския народ за самосъхранение. И е чест за мене на Великден да кажа на българския народ: Христос воскресе и ти възкръсваш. Воистина воскресе. Български народе. Аз съм фен, не просто съм воин в това предаване, защото то дава на българския народ държавотворната и народотворческа функция, която му бива отказвана дори от Министерството на науката и образованието, дори от тези, които пишат учебниците. Този народ трябва да бъде разглеждан в неговото единство по дух, не като общества, които лесно се манипулират. Някои са отворени, някои са разпрани, някои са отписани от мира си. Истината е, че нашите древни учители, богомилите, са казвали нещо забележително. Този свят е бойно поле между Бога и дявола. Бог е създал природата и природното в човека. Дявола е създал обществото, защото винаги всяко общество е толкова лицемерно, толкова алчно, толкова хищно, че по никакъв начин не може да бъде Божие дело. От известно време, вече може би много, много години, ако не и десетилетия, на българския народ му се натрапва един формат, който го разглежда като общество и се изключва точно тази обединяваща функция на народността. Народ в неговото многообразие от етнически и верски компоненти, който обаче изгражда едно историческо цяло, за което други също толкова възторжени наши фенове, като академик Державин от Съветския съюз и двамата велики британски историци, сър Арнолд Тойнби и сър Стивън Рънсинман. Фенове на българите. Казват, че да, са фенове на българите, защото няма друга нация, която с такова самочувствие да е водила битка срещу най-голямата тогава империя, византийската, и да е побеждавала. Ако отидем точно в този период, нашия сблъсък с Румейската империя, вие ми разказахте една удивителна история, която аз не знаех. Защо смятате, че нашия цар Иван Асен II е бил най-хуманният цар на своето време и извършил постъпка немислима за никой друг? Не само на своето време. Всеки знае, че е пуснал пленници при кокотница. Какво друго е направил? Не само на своето време. Той разгромява Кир Тодор Комнин при Клокотница. Пленява 30 000 румейски войни. В съзнанието му е съдбата на 10 000 ослепени самуилови войни. Но той не убива и дори не ослепява пленниците си. Той не просто освобождава тези 30 000 пленници, военно пленници, да си върнат по родните си места, но ги нахранва и дава на всеки от тях по една медна пара, за да си купят хляб, за да не умрат от глад по пътя към родните си места. Няма в историята на човечеството такъв хуманен подвиг от толкова велик военачалник, който е велик хуманист. Няма. Нито преди, нито след. За сравнение, 100 години по-късно, при битката край Креси, където се сблъскват 30 000 на британска и 40 000 на френска армия. Забележете, 30 000. Нашият велик цар е пленил толкова хора, колкото е цялата британска армия тогава. Та, сблъскват се англичаните, водени от Едуард.
и французите от Филип VI. След победата на англичаните, по волята на черния принц, също се казва Едуард, така, биват изклани няколко хиляди френски рицари, както са завързани пленници, биват изклани. Това е 100 години след нашият велик хуманист цар Йоан Асен II. Европа по това време е място, където няма простор, няма даже мисъл за такъв хуманизъм. Европа е едно жестоко и в никакъв случай нецивилизовано място. И то при условие, че тия рицари повечето са били роднини, меко казано. Точно така. И нещо повече. Да. Открадват им броните. Над 2200 брони са колекционирани от колячите. Една друга история много ме впечатли, преди малко не разказа. Българин бил превзел Константинопол като част от османската армия. Стивън Рънсинман го пише. Велики в падането на Константинопол. Да. Стивън Рънсинман, най-големият британски специалист по средновековните военни въпроси. Аз се изненадвам защо в България това не се итерира така, както в съседна Македония един наш охридски, наш общ герой Алонсо де Охеда, рицаря на Мадоната от Охрид, Стефан от Охрид, дето прекусил Атлантически океан малко преди Колумб. Това е въпрос на гордост за македонците, значи и за нас. Питам защо този прост факт, като обстоятелството, че Каподан Паша на турския флот, т.е. адмирал на флота, е бил Юсуф Балто Олусирич Йосиф Балтов, както пише Стивън Рънсинман, дошъл със семейството си в турския двор, когато принцеса Мара става всъщност жена на султана. Така. Този човек се е издигнал до командващ флота и точно той измисля невероятната операция за пренасяне на турския флот през сушата, която разделя Златния рог, който по това време е бил преграден с гигантска верига, за да не могат да влизат вражески кораби. Благодарение на неговата маневра пада Константинопол. И сега много хора ще кажат, как може православен българин на османска служба е превзели столицата на православието Константинопол. Кое му е хубавото? Стивън Рънсинман казва, че Йосиф Балтов е дал да се разбере, че прави това, за да отмъсти на византийците за това, че са пуснали срещу България черната чума. Между другото, малко хора говорят за това. Падането на България под турско робство не се дължи на липса на храброст от страна на малкото останали войни. 3/4 от българският род е бил жертва на черната чума, която из цяла Европа по същото време е покусила точно половината от населението на Европа. Нашите историци би трябвало да си позволят галоп на мисълта, а не просто пехотински действия. А как си обяснявате, че книгата на Стивън Рънсинман, сър Стивън Рънсинман? Сър, той е сър заради огромен принос към британската... Той си и благородник. Точно така. Неговата книга се казва The First Bulgarian Empire. Първата българска империя. А и до ден днешен у нас се превеждат като първо българско царство. Някои продължават да носят една мила стеснителност от това колко сме били велики тогава. Може би, защото не усещат в себе си величието на този народ, който е нашият народ и който е един наистина велик народ. Стесняват се, може би, защото се измерват с материалните постижения на робовладелска Европа. Забележете, за разлика от България, която никога не се е осквернила с робовладелски нрави и практики. Още по-малко хора знаят, че към средата на трето хилядолетие преди новата ера, нашите най-далечни деди, кутигурите, превземат свещената столица на Шумер, град Нипур, обявяват началото на династията на кутите, в която има Кардам, Крум като имена. Всички са кобрат, защото това е част от сакралната символика на древен Шумер. И забележете, първото политическо значимо действие на тези хора е да забранят робството на територията на цял Шумер. По времето преди да е започнало строителството на Великата пирамида.
Добре. Някои такива неща могат и сега да бъдат прочетени. Книга сега ще покажа. Следващата, с втория том на тая книга ще се казва «Космическите върхове на българската древност». И аз ще извадя аргументи, факти, изчисления и GPS позициониране на великите градежи на България. А знаете ли какъв е основният упрек към хора като вас, пък и като хора към мен, че ние развиваме у българите така наречения компенсаторен механизъм? Тоест, понеже хората живеят трудно в ежедневието и такива малки ощетени народи, им се предоставя един лъжлив компенсаторен механизъм да се оглеждат в огледалото на миналото си величие. Аз бих казал за тези упреци нещо, което Ботев е казал. Не, това, що глупци чисто... вие не знаете позор ли е или слава. Някои се страхуват от славното минало на своя народ, защото вече са се отказали от него. Вече са се вписали в един тюрлюгювеч от бивши националности, овъртяни в рамките на един отродителен проект за цялата европейска цивилизация. Битката срещу европейските народи и нации, за да бъдат те превърнати в, така се каже, бройлери на една неосъществена и неподлежаща на реализация глобална цивилизация. Тази битка е колкото подла, толкова и успешна, защото зад нея стоят гигантски пари, прикрити с уж филантропия, която всъщност пере парите на световната мафия по отношение и на трафик на хора, и на трафик на оръжие, и на трафик на фармакологични продукти. Истината е, че... Това ли е Орбан, който е такъв защитник пламен на християнството, е такъв трън в очите? Това, извинявайте, беше душата на християн-демокрацията. И аз си питам, къде изчезна християн-демокрацията? За други се питам, защо забравихте О. Хенри? Изобщо, къде отива този свят, забравяйки върховите постижения на собствения си хуманизъм? Защо се отказваме от устоите на християн-демокрацията? Между другото, има нови сигнали, че ИДИЛ и всички тези терористични организации в рамките на терористичния интернационал започват нова вълна от акции на територията на цяла Европа. Казвам го като предупреждение. Казвам го като човек, който следи международната терористична вълна и съответно плахите опити да се изгради антитерористично противодействие. Европа трябва да мисли за устоите на своята цивилизация, а тя, за съжаление, изпада в състояние, което може би ще изисква след време общи усилия по деидиотизация. Общи, вярвам в Европа, вярвам в тая цивилизация, вярвам в Велик ден и във възможността за възкръсване не само на онази светла символна личност, която наричаме Христос. Вярвам в народа, който е повярвал в себе си. Българския народ може да възкръсва в цялото си величие. Ако повярва в себе си... Или само на българския Велик ден? Ако повярва в себе си, между другото, забележете, че няма друг народ, който да нарича този светъл празник Велик ден. Много го наричат Пасха, много го наричат Истър. Няма народ, който да нарича този специален ден Велик ден. Мисля, че славянските не го наричат така. Не, не, не. Така че гледайте на българския народ не просто като на славянски и не просто като на далекоисточно явление. Това е народ, който е минал от тук през Месопотамия, т.е. Великият Шумер. Продължил е на изток, стигнал е до Тяншан и Памир. Бил е в контакт с великата китайска цивилизация и досега там символа за древност се казва Ку или Гу, както кутите и гутите така. И се представя от много странен иероглиф квадратче, увенчано с кръстче. Това означава на китайски най-древно. Идваме отново до символа на възкръсването, до кръстният знак. Ама, уважаеми българи, това е символа от най-дълбока древност, наречен Кобрат. И означава четирите четвъртини на космическото цяло. Оттам четирите четвъртини на света. Оттам
цар Кобрат и Кана Сюбиги Кобрат означават съответно император по четирите посоки на света или крал. Кана Сюбиги означава суверенен владетел по четирите посоки на света. Знаете ли, че всъщност първото съдържание на кръстния знак е именно такова. То е по-скоро космическо, отколкото езическо. И в този смисъл ние гледаме на този велик ден като на резултат от една цивилизационна щафета и в началото, и в кулминацията на която е същия този български народ, за който и във Ватикана се пазят сведения, че по онова време, видите ли, в Месопотамия живели три клана на българите. Барсили от Барс, българи и есеги. Есеги означава храмовите хора, хората на храма. И казват кротко, Исус беше от есегите. Уважаеми зрители, гледайте на миналото като на приключение за висока интелигентна мисъл. Гледайте на този свят като на бойно поле между Бога и дявола. Ние знаете, че сме на страната на светлината. Гледайте на светлината като проява на тази победоносна линия, която в крайна сметка води до възкръсване на доброто след много жестоки мъчения, след много премеждия. Възкръсването е признание, че и доброто трудно си пробива път в този свят. Доброто води битка и побеждава чак накрая. Какво ще пожелаете на българите, които действително в момента не живеят по най-добрия начин? Те отново са заляти от всички страхове. Те не живеят по най-добрия начин от много време. Призрака на инфлацията, който вече не е никакъв призрак. Той си е осезаем за всеки, който отиде в магазина. До нас се води война. Отново хората загубиха перспектива всяква за развитие. Какво да им пожелаем на този ден, на който честваме Възкресението? И освен всичко друго, сме потопени в една лъжа, която се разпълзява по всички кътчета на света. Няма демокрация извън истината. Няма справедливост, базирана на лъжа. Затова ще пожелая на българския народ да вярва в себе си, преди всичко на себе си, да скъсаме с тази тъжна практика, за която пише великия Ботев. Затова, че народа лъжливи уста слуша с вяра. Да скъсаме с хленча, защото когато ни карат чрез хленч да компенсираме липсата на перспектива, ние се лишаваме двойно от такава перспектива. Да вярва в себе си и да мисли със собствената си глава, защото тези, които не мислят със собствената си глава, стават жертва и губят главите си, в крайна сметка. Добре. Българският народ е изключително жизнен, изключително мъдър, макар че не е стойка, не прави пози и не се прави на велик. Той е истински велик и заслужава да вярва в себе си. Благодаря ви, господин Смоленов, за това гостуване. Още веднъж честит празник. Ще се видим след рекламите по България On Air.